Господин Йорданов, големия въпрос с така изготвените промени в Конституцията, задава ли се конституционна криза с избор на служебен премиер? Какво си казахте с президента Радев? Това беше една от темите, които обсъдихме с президента Радев и ние изразихме нашето мнение, че отговорността за това служебно правителство, каквото и да е то, и който и министър-председател да бъде избран по листа, който направиха, отговорността е на управляващата сглобка. И най-вече на Продължаваме промяната Демократична България, които участваха в този процес, одобрявали са имената, които трябва да бъдат дадени, одобрили са начинът, по който се избира служебен кабинет. И сега каквото и да се случи от тук нататък в тази сфера, вината е тяхна. Не е на никой друг, защото тези вредни промени, които ние в зала им казахме какво ще се случи, предупреждавахме ги, тъй като ГЕРБ бяха сключили сделка с тях, ги оставиха да се играят на юристи. Капацитета на юристите от ППДБ е точно този. Да, би могло да се получи и конституционна криза. Президента Радев ще направи всичко възможно, той го заяви и публично. Ще гледа процеса да е максимално бърз и да не се стигне до криза, но каквото и служебно правителство се получи към ППДБ и ГЕРБ. Особено към ППДБ. Те одобриха списък на ГЕРБ. Христо Иванов практически избра служебен кабинет на ГЕРБ, заедно с Кирил Петков и така наречения генерал, и ги предупреждавахме за това. Но то човек трябва да има мозъчен капацитет, а не само желание да прави нещо, което там има разминаване между двете. Имате ли мнение кой трябва да бъде избран от държавния глава? Не, това питайте за мнение. Христо Иванов, той е дал списък. Не, ще дадат тия, които са правили списъка. Нито господин Радев може да даде мнение, защото той е, как да кажа, пресвършен факт поставен, нито ние, които бяхме против цялата тази... Дайде да не казвам какво направиха с Конституция. Да ви кажа, в следващия парламент ще търсим конституционно мнозинство да оправим Конституцията. Това е абсолютно малумие, което направиха. Която се явява като вариант за служебен премиер, според вас, колко хора ще отпаднат поради това, че няма да пожелаят? Нямам никаква представа. Трябва да питате такива хора. Нито съм в тая къса листа, нито съм я избирал. Между другото, искам да се обърна към всички анализатори, които с огромно наслаждение гледах днес между 8 и 11, които разсъждаваха на тема дали ще върнем мандата. Страхливо, разбира се, защото част от тях са на хранилки към управляващата сглобка, особено към по-розовата и част. Колеги, ние не сме като вашите хора, които сменят мнението за около 30 секунди. Господин Вълчев беше голям егоист, само той държа мандата, не го даде на вас. Обявахте за избори 2 в 1 или по-отделно даде? Президентът решава. Президентът решава. Според нас, може би 2 в 1 е по-добре от гледна точка на финанси и всичко, и вероятно ще има по-голяма избирателна активност, но в крайна сметка от една страна решава президента, от друга страна зависи как ще се проточи процедурата, защото той ще е забързано. Представете си, че така нареченият кандидат за премиер, който да е, той тръгне да моти. Господин Йорданов... И тогава и президента не може да направи това, което всички или което смятаме за правилно. Можем ли да считаме, че Христо Иванов обслужи ДПС с конституционните промени и възможността граждани с двойно гражданство да се явяват на избори, което може да превърне ДПС в първа политическа сила? Вижте сега, той, че ги обслужи. ДПС първо политическа сила според мен няма да станат, защото те гражданите с двойно гражданство се гласуваха и сега в Турция. Това не променя бройката избиратели, които гласуват за тях. Но че Христо Иванов обслужи ДПС, то, извиняйте, той в старата сграда на нормалния парламент, вие сте го виждали как ходи в кабинета на Пеевски. Тук не ви допускат да го видите как излиза от кабинета на Пеевски. Аз съм го казвал няколко пъти. Излизат господин Пеевски щастлив, Христо тъжен. Не знам защо. При положение, че е пил и кафе, е седял на мекичко или твърдичко, зависи на какво седнал, нямам представа, но това са фактите. Господин Йорданов, как ще спрем това от тук нататък само една предизборна говорилна агитация? Моля, не ви чух въпроса. От този момент нататък, при все, че вече се задават изборите, как ще спрете това да е изцяло политическа агитация и обращение към собствения електорат, говорено в парламента? Защо ми задавате този въпрос? Дедете, попитайте великите конституционалисти, които решиха парламентът да работи до избор на нов парламент. Знаете ли, че по едно време може да има и два парламента? Новия влиза в сила при заклеването, а старите въжат. Тоест, един депутат да е два парламента или 60% да са депутати едновременно в два парламента. Това замисли сте, аз пак ви казвам. ППДБ са изключително некадърни юристи. Това са факти. Вижте им продукцията. Едно нещо не е добре, включително Конституцията. Аз интересно винаги се чуя сега за какво ще живеят.
Толкова време съдебната реформа означаваше махане на Гешев. Това обяснях. Те не влизаха в детайли. Те и сега не знаят какво е съдебна реформа. Промениха Конституцията в мантрата съдебна реформа. Сега за какво ще живеят тия милици? Колеги, много се надявам през вас в момента българските граждани наистина да осъзнават какво се случва. Защото според мен, като български гражданин, едно от най-абсурдните твърдения в сградата зад нас се случи вчера, когато този, който се провъзгласи само за академик Денков, стоеше и пред всички вас каза, че най-страшното било сега, че хората пак трябвали да решават на избор. За съжаление. Това, колеги, мои журналисти, е унизително поведение на един достатъчно унизил себе си министър-председател, който просто изпълняваше политически поръчки 9 месеца. Много се надявам тези избори да бъдат чистилище за всичките тези случайни политици, които не се случиха в последните 9 месеца. И един финален въпрос само към вас, ако може. След като има такъв народ, не участва в този кабинет и не зависи от него нито образуването, нито свалянето му, кой е виновен страната да е в хаос към парламентарни избори, както говорят ППДБ? Кой им е виновен в момента? 2 години се упражняваха всички на тема, че ние не сме направили пристъп при положение, че нямахме подкрепа, бяхме виновни. След това бяхме виновни, че казахме, че са крадци. То се видя, че са крадци и некадърни. Кой е виновен в момента, че няма правителство? Някой беше казал, че Алексей Петров е наредил така наречената сглобка. Сега вече като го няма, това ли излиза наяве и все по-вероятно ли е да е така? Няма как да знаем. Питайте на Киро баща му и Кирил Петков. Те са приятели. Бяха с Алексей Петров. Така че към тях те са близките до Алексей Петров.